Издишваме дясна ръка долу. Десен назад, дъска. Виняса или без, избора е ваш. Винаги, винаги може да слагате колената долу. Това ще си е вашия вариант на виняса. И за днешната практика той ще бъде чудесен. Вдигаме левия крак нагоре и назад към стената зад нас. На издишване коляно под гради. Стъпалото отива при ръцете. Оставете петите в една линия, вдигнете горе за воин, тялото познава позицията, затова направете изтеглянето в дясно още по-силно с изравняването на таза. Претете лявото коляно напред, отворете гърди, протегнете нагоре, вдишваме. На издишване пуснете ръцете отзад, зад гърба. Кръстосайте пръсти, докоснете длани. Приберете плешки, избутайте рамена назад. Отворете гърди с вдишване. На издишване се пуснете от вътрешната страна на левия крак надолу. Опитайте се краката да останат точно там, където бяха в позицията преди малко. Външна ротация за левия крак и за лявата тазобедрена става. Ако има ограничение в мобилността на тялото там, внимавайте и слизайте надолу постепенно. Пазете ставата. Последно издишване. Оставете тялото да виси надолу максимално към пода. На следващото вдишване пуснете дясна ръка долу, пуснете лява ръка долу и с вдишване претете лявата ръка нагоре. Отново се опитайте да намерите изравняването на таза. Дясната част на таза е толкова тежка в момента. На сила трябва да я вдигнем нагоре.